Здравейте, Мегамол София! Здравейте! Как е настроението при вас? Аз съм Дана Десебок, български блогър, който е голям фен на Мегамол София. Здравейте на всички фенове на Мегамол София и бъдещи фенове на Мегамол София. Аз съм българския блогър, който подкрепя Мегамол София. Мегамол София е един уникален мол, където винаги се случват много уникални събития и винаги, когато става дума за Мегамол София, здрасти! Голям купон е когато отидеш и заболяваш супер готино, кога става въпрос, отидеш на събитие. Нека да скажа законното събитие на Мегамол. Това е много важно събитие. Събитието действително ще събере на едно место три музикални певици. О, така! Кое е интересно! Сигурен съм, че много хора се скефите, когато става дума за музиката, за българската музика. Нека ви кажа, че Мегамол си измислили, вижте какви хубави листовки, става дума за техните уникални събития. Естествено, сигурно че се сещате за кои три певици става въпрос, но нека ви разкажа за кои става въпрос. Така, пълната бъде започва коледен концерт с Михаела Филева. Точно така. О, да, Михаела Филева, Жан Бекендорф и естествено Поли Генова. О, да. Голямо настроение, когато отидеш на събитие и в същото време заболяваш супер готино. Да, аз съм български блогър, който заболява супер готино, когато отиде на събитие в Мегамол София. Вижте от тук можете да идвате от метрото, точно така. От метрото от Съвален парк и ще намерите лесно Мегамол София. Много лесно може да намерите Мегамол София. Естествено, той се намира в Люлин, точно преди тунела. Значи, когато идвате с трамвай номер 8, ще можете да увидите един уникален мол, уникални събития в Мегамол София. Да, действително има много събития. Действително имам доста неща, които са подготвили. Не ги пропускайте събитията, не пропускайте да си направите супер готино настроение в Мегамол София. И нека покажа, ето тук е входа. Да, но и най-хубавия вход. Влизаш и кефиш, а пък вътре ще видите нещо уникално. Ще видите как сте го измислили. Цялата информация изглежда като една ангелска информация, а в същото време имат си ангелчета, но, как се казва, ангелчетата винаги са активни, защото идва готиното настроение, идват празниците, а пък и естествено става дума, вижте как са го измислили, нека ви покажа тази готина част. О, да, обичам да показвам най-готиното настроение в Мегамол София. Нека ви покажа колко добре са го измислили от Мегамол София. О, да, вижте. О, да, наистина. Това всичко, това са го измислили точно така. Ангелите на Мегамол София. Всичко е започнало от 1 декември и ще завърши на 25 декември 2015 година. Делничните дни от 4 часа до 21 часа. Запомнете, в същото време почивните дни от 12 до 8 часа. А пък молът работи до 10, така че голямо настроение. В същото време не пропускайте да ни станете фенове на Мегамол София и намерите тяхната Facebook страница, ще видите отдолу по този клип. В същото време станете фен и да се кефите супер готино. Фенка, голямо настроение. Да, феновете, фенките много готино се кефят, когато отиват на събитие. О, да, коледата и в Мегамол, не го пропускайте. Не пропускайте, естествено, да видите за какво става въпрос. Действително, за
скреч картата, за горната томбола, за много неща свързани с Мега Мол София. Да, действително мога да ви разкажа много неща за Мега Мол София, но ще разберете много важни неща. Аз съм български влогър, който подкрепя Мега Мол София. Вие ще подкрепя Мега Мол София. В същото време, не забравяйте, че си кефите супер готино. А пък в същото време, вход за събитието за ето тези готини певици, точно така, ход безплатен, така че, точно така. Елате и нека заедно да подкрепиме Мега Мол София в тяхно начинание. И в същото време да подкрепиме това, което те правят. Естествено, ще видите и много неща, много видеа, свързани с Мега Мол София в бъдеще. Естествено, ще видите и много видеа, свързани с видеото на Мега Мол София. Отивам вътре да ви покажа всяко едно коледно дръвче в Мега Мол София. Видите как е наистина настроението, коледното настроение в Мега Мол София. Сигурен съм, че много фенове се чуете, ако сега се чуете, ако и сега отивате в Мега Мол София, искате да видите какво е коледното настроение. Вижте моят клип. В същото време, как може да ме намерите? Аз съм Супер Мегатрон 90 в YouTube. Така. В същото време съм Дан 90. Аз съм български влогър от ново поколение, което много подкрепя своя любим мол Мега Мол София. О, да. Наистина, в Мега Мол София имам доста магазини. За една година Мега Мол София се разви много се разви и естествено има много събития. Не пропускайте събитията в Мега Мол София. Не пропускайте да видите тяхната веб страница. Естествено YouTube каналът на Мега Мол София. И естествено, не пропускайте да видите колко красив мол е Мега Мол София. Естествено, да не забравяйте да дойдете на 23-ти, аз ще бъда там, за да видя с очите си нещо уникално. Коледния концерт Михаела Филева, Полигено и Джана Бекендорф. Не е за пропускане. Часът и мястото се знаят. Мега Мол София на 23 декември от 7 вечерта. Точно така, това е. Не! Това е наистина. От 7 часа се бъде супер готино. Чао и до нови срещи! Мега Мол, малко вътре. Едно големите ухи. Вътре, Мега Мол. Ще радъчни токи. Има в Мега Мол. Нещо, което когато отидете вътре в Мега Мол София, ще видите много коледното настроение и че са тези страхотни, огромни коледни търки. Коледното настроение в Мега Мол. Не пропускай! Това е уникално нещо. Аз сте го пропускам. Аз съм това е Мега Мол София. Това е много си. Поръчам на всеки фен да дойде и да ви красиви неща. Хотелка и не се скифи супер. Аз съм този тук. Мега Мол София. Също време събитията в Мега Мол София. Не пропускайте супер готовото събитие на 23 декември, коледния концерт от 7 часа вечерта. Ще пеят Михаела Филева, Джана Бекендорф и Полигено. Не ги пропускайте. Къде е Мега Мол София.
Super Mario 32 se più dolce. Наш видео, това видео. Чао, сега фенове. И нека силата бъде с вас. От към голямото настроение най-якия мол. София. Мегамон София.